Рисувам си аз един жабок и си мисля за равносметка. Равносметка в каква цивилизация живеем, какви са плюсовете и какви са минусите. Също така си мисля за това какви са стъпките да подобрим минусите в плюсове. Защото за тези от вас, които са родители, вие няма да сте вечни, ще оставите децата си тук, на тази планета, с тези хора. Какво ще направите, за да го направите една идея по-добро? Откъде започва промяната? Отвътре, от себе си. От личния пример. От една птичка, която се свързва с друга птичка, която се свързва с трета птичка, правят ято. Идват и правят пролет. Да повярваме в това, което работи.